150 for 30. Poisons. It was excellent. Well done, you really nailed it. So that's the one you should put on your Здравейте хора в YouTube! Днес ще ви отведа на едно пътешествие от София до Амстердам, където ще посетим симулатор на Airbus A320. Това е нещо, което искам да направя още от самото начало, когато се запалих по полетната симулация. А в началото на тази година реших, че е време да реализирам това свое желание. Направих кратко проучване и попаднах на симулатор в Амстердам, който е отворен за обществен достъп. Намерих дати, които ми пасваха, взех си самолетни билети, резервирах си час за симулатора и така се отправих към Нидерландия. В крайна сметка пристигнах в Амстердам, настаних се в хотела и започнах да мисля върху едно от основните предизвикателства, което стоеше пред мен, а именно локацията на самия симулатор. Той се намираше на около 20 км от центъра на града, а пред мен стояха няколко възможности как да стигна до там. Първата с колело, и без това планирах да си наема велосипед за престоя, но 20 км в едната посока при типичното непредвидимо време в Амстердам се оказа доста рискова идея. По време на престоят ми дъждът беше почти ежедневен и честно казано се опасявах, че ще пристигна измокрен, изморен и няма да мога да се насладя напълно на преживяването. Втората опция беше градския транспорт, но и тя не беше особено удобна, тъй като включваше смяна на няколко автобуса, вървене и доста точно планиране. Всяко забавяне можеше да означава закъснение, нещо, което със сигурност исках да избегна. Третата, най-скъпа, но и най-сигурна, беше да си извикам Bolt, по-достъпната алтернатива на Uber в Нидерландия. В крайна сметка избрах именно нея, повървях няколко километра, извиках си кола и тя ме откара директно до мястото, където се намираше симулатора. Стигнах около 20 минути преди запазения час и така, същинската част от това малко пътешествие започна за мен. Yeah, exactly. And Yeah, it's 6.26. Okay. And calculations. Yeah, so I'm going to give you some fictive speed. So it's 132, 134, 136. Yes, flaps 1. Okay. And well, you don't need that. You can stand to flaps 1. And then the flex to temp you could put 55. Yes. Посрещнаха ме в симулационния център и един интересен детайл е, че инструкторите там са реални пилоти. Това е част от добавената стойност, която SimFlying предлага. От самото начало планът ми беше ясен. Исках да направя полет от София до Варна. Маршрут, който ми е добре познат и който се вместваше идеално в рамките на час и половина, които имах по предварителната уговорка. Желанието ми беше да направя пълен полет симулатора от Cold and Dark. Подготвих набързо полетен план в SimBrief, докато чакам да подготвят симулатора и започнахме с подготовката на самолета с помощта на инструктора. Усещането в кокпита, разбира се, беше различно от това в къщи, но работата с системите, инструментите, стартовата подготовка и конфигурацията на самолета, всичко това ми беше доста натурално, тъй като вече имам редица полети в моя домашен симулатор с Airbus A320. Полетът премина добре, заходът също, но първото кацане не беше съвсем успешно, както ще видите. Най-трудно ми беше да се ориентирам и подредя самолета спрямо централната ос на пистата, затова и самото кацане въобще не се получи добре. 1000. Save points. Good.
100 above. And which is Minimum. the puppies or the just this the puppies off? 500. Stabilized. 400. 300. 200. 100. 50. 40. 30. Retard, retard, retard. 5. Slightly to the left. Next. Just put the nose down. Next. Rudders left. Yeah. That's perfect. And then reverse thrust. Все още ми оставаше малко време от запазения час и половина, затова реших да направя още едно кацане, този път на добре познатото летище София. Инструкторът конфигурира симулатора, излетяхме и вместо да правим целия заход, той позиционира самолета централно спрямо пистата, така че да може да прихванем Glide Slope и Localizer и да опитам отново. Stabilized. 500. 400. 300. 100 above. 200. Minimum. 100. 50. 40. 30. 20. Retard. 5. Nice. Spoilers. Very good. Mirror screen and decel. Keep it slow. Keep it like this. The next call out for me is 17 knots. And then you can be slow. It was excellent. This was very good. This was nice. Yeah, you nailed it. You nailed it. Yeah. Както виждате и за мое щастие, второто кацане се получи в пъти по-добре. Успях да се ориентирам правилно и да приземя самолета по начин, който наистина ми донесе удовлетворение. През оставащите няколко дни, които прекарах в Амстердам, често се връщах мислено към преживяването в симулатора. Усещането наистина беше изключително приятно, реалистично и доста вълнуващо. Ако трябва да посоча нещо, което не ми допадна напълно, това беше визуалната част с проекторите. Но разбира се, осъзнавам напълно, че целта на тези симулатори е съвсем различна. Фокусът е върху процедурите, гъвкавостта на системата и възможността да се симулират различни ситуации, а не върху визуализацията на пейзажа отвън. Възможността да докоснеш всеки инструмент, да натиснеш всяко копче и да се почувстваш истински в кокпита на Airbus A320, това е нещо, което не мога да опиша с думи и с две ръце бих го препоръчал на всеки, който е запален по авиацията и полетната симулация. Линк към симулатора може да откриете в описанието на това видео, ако имате интерес да го посетите и минавате покрай Амстердам. Това преживяване ме остави с изключително положителни емоции и ми даде знак, че е време да възобновя една идея, която имам от много време насам, да направя нещо подобно. Така започва едно ново пътешествие, изграждането на собствен симулатор на Airbus A320, проект върху който вече работя от известно време и планирам от още повече време преди това. Реших да изоставя идеята за Cessna 172, но се надявам този път да доведа нещата до край. Обмислям да опитам и да документирам целия път и да споделя прогреса тук в канала. Надявам се да ви бъде интересно. Затова и леко съм паузирал полетите в симулатора. Въпреки че имам снимани няколко полета от нова поредица, обмислям да се фокусирам повече върху този проект и върху документирането му. А ако това видео ви е допаднало и искате да проследите новото предизвикателство, наречено изграждане на симулатор на Airbus A320, можете да се абонирате за канала. Благодаря ви, че гледахте и до нови срещи!